Ако бившата ти приятелка е курва или наркоманка, може да не я смяташ за бивша, защото бивши курви и бивши наркомани няма. Янко, я им кажи на хората как е самолет на цигански. Аероплан Гересо. Какво ми се хвалите, че сте били на почивка, бе, бат? Аз ходих на море още миналата година. На нея лице не отива, тя си служила мигли за 250 лева. Защо, бе, миличка? Защо? Падам си по лоши момчета. Бършо, какво става? Ето тука, бокук. Ако ходенето пеша удължаваше живота, сервитьорите щеха да са безсмъртни, вате. Ако си мислите, че през август месец е горещо, само почакайте докато отидете в Ада, задето спахте с ония женения мъж. Знаете ли защо момчетата, които се връщат при бившите им приятелки, никога не са тъжни? Ами вие виждали ли сте тъжен клоун? Знаете ли защо спя с други жени, когато си имам приятелка? За да не си мисли, че съм с нея само заради секса. Ако започна да се усмихвам в момента, в който ми пишеш, направо те блокирам, бате, не ме търсу. Свалихте маските и отдолу се появиха едни подпухнали лица, бате, едни торбички, едни бради, а мъжете беха още по-зле. Бебче, искаш ли да играем на една игра? Казва се самолет. Как се играе? Ами ставаш и излиташ, бат.